Колко пари може да се изкарат от кола за скрап? Това струва много пари. На прага сме на голямо събитие за разглобяване на коли. Два екипа ще обиколят страната в търсене на коли за скрап. Ще ги разглобяват и продават на части за повече пари. 180. 200. Парите ще потекат. 1500 паунда. 45-250. Отлично. Ще прелитат искри. Ако не го направим, ще е лошо. Запалихме се! Нека битката започне. Разглоби ме. Бързи и яростни. Двата екипа трябва да спечелят повече при демонтажа на японска перформанс кола. Този тип коли се различават от обикновените спортни коли по по-ниската си цена, но предлагат същите предимства. Екипите разполагат с бюджет от 3000 паунда. Може да изглежда много, но всяка кола за скрап върви със своята определена цена. Екипите трябва да разглобят колите в лицензирания обект Ярд в югоизточен Лондон. Това е част от условията им. Този, който направи повече пари, печели. Да разглобиш и продадеш колата за малко време е трудно, но с тази работа са се взели професионалистите. Представяме ви Бен Шимански и Франки Олдуей. Бен ще отговаря за демонтажа на колата. Имаме само 3 дни, за да разглобим колата. Напрегнато е. Страстта му към високите скорости и колите е ключова за всеизвестните за всеки един в бранша качества на Бен. Франки Олдуей ще отговаря за продажбите. Когато открия кола, виждам в нея пари. Отгледам в лондонския East End. Франки много добре знае как може да си изкарат добри пари. Бен и Франки ще се изправят срещу конкуренцията на Джордж Пърси и Шелдън Николс. Демонтажниците ще са водени от Джордж. Обожавам, когато една кола бъде разглобена на части. Разкриваш от какво е създадена. Когато намериш приложение на страстта му, всичко си идва на мястото. Той прави пари от спасяването на коли за скрап. Работи това от дете. Шелдън Николс отговаря за продажбите. Ключът? Това да продадеш душата си. Не се залъгвайте по вида им. Стане ли въпрос за пари, всеки се превръща в звяр. Разполагайки с 3000 паунда, екипите първо трябва да решат какви коли ще купят. Става повече от очевидно, че японският не е любимият език на Франки. Ами, Nissan 200SX. Какъв Nissan? 200SX. Друго? 300ZX. Не. Не ти харесва? Май ми говориш на японски. Subaru Impreza. Знам го. Какво предлагаш? Кои ще са купувачите? Състезатели, фенове. Да им дадем коли за разбиване. Ще ги блъскат по улиците на Британия. Ще имаме двигатели и скоростни кутии за тях. Да, и тунинг. Ако го спазаря, ще го купим. Добре. Хайде. Impreza превърна Subaru от компания, която продаваше земеделски машини, в световно известен гигант в автомобилните ралита. Impreza излиза на пазара през 1993. Разполага с двигател 4x4. Това е отлично за Subaru. Но първите модели били само със 101 конски сили. Били са доста бавни. Тогава на пазара излязло Subaru Impreza Turbo с 208 конски сили. Истинска класика. Почитателите на Subaru са много. Франки и Бен ще спечелят от това, дори ако продадат колата си на части. Да видим. Колко ще ми струва това? Хайде да говори в цифри. Моторът е хубав. Харесва ми. Да. Търсенето на Франки и Бен ги отвежда в сервиза на Кроули, където има японски привкус. Нашите приятели се изправят срещу истински самурай в продажбите. Сач Мохо. Ние продаваме японски перформанс, коли, части и тунинг.
Повечето са 4x4 с задно предаване. Някои са с по 300 конски сили и са много бързи. Франки и Бен трябва да прегледат добре металически синия Impreza WRX. Като нова тя струва 33 000 паунда. Погледни състоянието й. Не ми харесва този тип коли. Напомнят ми за бедността. Тук е имало и спирачки. Струват поне 500 или 600 лири. Разбрах. Да. Виж големия розов надпис. Няма спирачки, нито двигател. Не може да ни иска много. Но ние искаме добра обвивка без съдържание, нали? Да я запалим. Малко е тясно. Не е ли правена за големи мъже? Не може да вкараш нещо голямо тук. Слушай сега. Добре ли е? Дай малко газ. Дай още. Да не би да не стигаш педала. Не съм си прибрал ръцете в джобовете. Кажи сега. Има много неща тук, които ще може да продадем. Драйвтрейнът струва 1500, двигателят около 2000. Ще изкараме пари. Добре. Харесва ми, че знае какво иска и как да го постигне. Мисля, че ние с него ще работим в разбирателство. Да видим цената. Дали Шелдън и Джордж ще успеят да се вместят в бюджета си от 3000 паунда, започвайки търсенето? Виж това, Nissan Skyline. Истинско чудовище. Но няма да направим много от него. Предлагам Mitsubishi Evolution. Имаме 4-цилиндров двигател, голямо турбо, той е 4x4, колата е с 4 врати. Има смисъл. Убеден съм. Послушай ме, поне веднъж. Не купуваме кола за теб. Трябва да изкараме пари. Довери ми се, Джордж. Направи го да вземе Митсубишито. За много хора Mitsubishi Lancer Evolution е идеалната рали кола, която може да се кара на нашите пътища. Решетката, заграждаща охладителя, широките гуми, спортният салон и спойлерът правят този автомобил просто неустоим. Но не е само външния вид. Моделите след 1994 ускоряват от 0 до 60 под 5 секунди. Това е доста бърза кола. Остава въпросът дали Шелдън и Джордж ще изкарат пари от разглобяването му. Това е тяхната задача. Много благодаря. И на теб. Звъня за Митсубишито. Дали има турбо? Шелдън води Джордж при Адам, който е на доковете на Саутхемптън. Отиват на плажа, но не да се пекат, а да свършат малко полезна работа и за двамата. Менеджерът вече ги чака. Тази кола е Mitsubishi Evolution 4, но двигателят е на Evolution 6. Ние товарим много коли за продавачите. В този случай продавачът ни дължеше пари и се разбрахме да ни даде колата. Липсват и някои от частите. Няма го турбото, нито гумите, колата в момента е на трупчета. Не бих я дал за по-малко от 3000 паунда. Просто няма да стане иначе. Къде е турбото? Липсват и някои части. Остави го на страна, искам професионално мнение. Аз искам да я видя в движение. Тук са спомагателите, помпата за завиване, алтернаторът, въздушния филтър. Ще ги продадем. Обичам колите да са в движение, но това няма да стане без турбо. Ще трябва да изсипем малко гориво. Проблемът с частите е, че са много развалени. Какво ще правиш сега? Ще използвам магнит. Ако има много течност, няма да го повдигне. Добре. Страхотно. Капакът ти е лек. Така е добре. О, ще изкараме пари. От този елемент тук до този елемент тук, всеки ще стане на евро 4, 5 и 6. Пазарът е голям. Тук има материал, който ще ни послужи. Това е, Джордж. Това е колата. Убеден съм. Значи, няма да оглеждаме други коли? Вземаме тази и приключваме. Отивам за чай. Искам кафе и добави бекон. Обратно при Кроули, Бен и Франки са се влюбили в импресата. Ще трябва да договорят цената и с продавача Сач. Мисля, че ще се разберем. Как ви звучи 1400 паунда? Не ми звучи разумно. 2300.
За тази цена няма да стане. Какво ще кажете за 3500? Хайде, Сач. За тази кола бих получил доста пари. Предавам се. 2800 в брой. За 3000 си стискаме ръцете. Става. Имаме сделка. Разбрахме се. Благословен да си. Субару без спирачки, много безполезен метал по автомобила, е продадено за точно 3000 паунда. Купена за 3000 паунда. Добре ли си? Справи ли се? Справихме се добре. Точно така. Мина добре. 3000 паунда. Ще продадем колата на части за поне 5000. В нея има хляб. Имаме пазар. Ще видиш. Мисля, че може да помислим за награда за успешната ни сделка. Към кръчмата. Отиваме да се почерпим. На доковете Шелдън опитва да се спазари за еволюшена без турбо за по-малко пари. Добре, Адам, искаме да вземем тази кола. Колко ще струва? Бих я дал за около 3000. Тя е без двигател и скоростна кутия. Мислех да ти дам 1800. Какво ще кажеш? Има си двигател, както и скоростна кутия. Само моторът на тази кола струва 15 000. Това е Evo 6. Но не работи. Помогни ми. Трябват ми малко повече от 1800 паунда. 200 нито пенс повече. Малко е. Ще мине цял ден. Трябва да ми помогнеш. Ние искаме едно и също. Ще ти я доставя за 2500. Добре, имаме сделка. Да. Добре. Купена за 2500 паунда. За колко я купи? За 2500. Шегуваш се. 2500? Чуме, правилно. Мислех, че разбираш повече. Имай малко вяра, Джордж. Каква вяра? Двата екипа вече закупиха своите автомобили. Сега разполагат с 3 дни, за да ги разглобят и да ги продадат за повече пари. Ако нещо не е демонтирано, цената ще е на килограм за скраб, преди да го смачкат. Преди да започне демонтажът, съперниците ще се вземат с оценката на автомобилите си. Още ли даваш на Франки да кара? Желая ви успех! Ще се помолим за вас. Я погледнете какъв хубав мотор. Това е двигател от Лего. Погледнете го. Вижте. Успокой се малко, отпусни се. Слушам те. Погледни какъв тигров вид има. Какво е това? Вижте го. Шибидах. Добре, Чарли, време да си вървиш. Дано си го купил за малко, Франки. Не се шегувай толкова. Миналата седмица надвихме самия Бърни Еклстоун. Тази кола е един истински удар. Защото й липсват части ли? Така е, но нека погледнем вашата. Елате да видите истински мотор. Това е Evo 4 с двигател на Evo 6. Това не е ли Evo Stick? Прилича на стик за голф. Не съм съгласен с теб. Хайде, Бен, приближи се. Чуй как мърка. Бих казал, че ви липсва пълнежът. Не искаш ли да я запалваме? Подай ми ключа, моля. Какво правиш? Не пали ли? Да погледнем. Наслаждавайте се, момчета. Нещо май ви липсва. Къде е турбото? Спокойно. Къде е турбото? Не се притеснявай за това, ние си знаем работата повече от вас. Не го мисли. Ние вярваме в нашия двигател. Но дори не сте го запалили. Хайде, направи го, давай, хайде. Да не сте за благотворителност. Тези не стават. Те как са я докарали? Мисля, че той караше. Да, да. Франки и Бен похарчиха всичките си 3000 паунда за този специален Subaru Impreza WRX. Колата е в добро състояние, механично. Има неисправности в предния ъгъл. Липсват и спирачки и гуми, а това намалява цената й. По тази причина няма как да вземат много пари от нея. Шелдън и Джордж похарчиха 2500 паунда за изоставено Mitsubishi Evolution 4. Колата притежава безценните си гуми,
но и липсва турбото, с което е толкова известна. Обаче има какво да се спечели от нея. Екипът ще разглоби двигателя и скоростната кутия и ще ги продаде отделно. Трансмисията също ще бъде продадена. Спирачките ще намерят пазар, както и капакът и отделните елементи на колата им. Ден първи. Екипите разполагат само с 3 дни за разглобяването на автомобилите и да ги продадат. Започваме, чувствам се като хирург в операционната. Въпреки че липсва турбото, двигателят на Evo 4 е най-скъпата част в автомобила. Въпреки това, трябва да се уверят, че той все пак работи добре. Най-важното е да подложим колата на компресионния тест. Не сме виждали двигателя в работен режим. Трябва да тестваме цилиндрите му. Газът е заключен и компресиран. Намира се в цилиндрите. Получаваме данните на монитора. Джордж се уверява, че двигателят работи. Това са напрегнати мигове за Шелдън. Преди компресионния тест, честно, бях много нервен. Надявах се всичко да наред с мотора, защото иначе щяхме да загубим много от парите. Готови? Да. За този двигател показателите трябва да са между 150 и 200. Колко имаме? 160. Добре, да свършим останалото. Да. Колко имаме? 150. Да. 140. А сега? 140. Страхотно. И аз съм доволен. Да го изкараме навън. Мислих, че всичко ще е наред с колата, но никога не може да си сигурен на 100%. Междувременно в офиса на Франки. Това е импреса STI. Франки вече прави проучването на пазара. Здравей, приятел! Предлагам ауспух на Subaru Impreza. Наистина ли е така? Сигурен ли си? Той проверява цената на частите. Колко бихме получили за двигателя? На каква цена ще го продадем? Става ясно, че всичко е наред и ще може да изкараме доста добри пари. 3. Трябва да си призная, че не бях много въодушевен в началото, но сега си променям мнението за колата ни. Не се привързвай много, Франки. Бен скоро ще разглоби колата ми. Те планират да продадат на едно двигателя и скоростната кутия. Тяхното турбо обаче ще бъде продадено отделно. Те смятат да продадат и седалките вътре. Диференциалът ще е интересен за любителите на дрифтовете. Предлагам първо да свалим вратите. Може да спечелим известна сума. Добре. Вратите ще ни донесат известна сума пари. Да се заемем с тях. Свалянето на вратите ще осигури достъп до ценните им седалки. Всичко върви добре. Мисля, че в този автомобил ще има пир за нас. Какво казваш? Не те разбрах. Предлагам да ми го изпратиш на електронната поща. Пир, не го ли разбираш? Пир и купон. Купон. Не знам. Не ми е ясно как не ме разбираш. Шекспир е говорил на същия език. Трябва да говорим на един език с теб. Да, но Шекспир не е говорил глупости. Мисля, че разбираш какво ти казвам. Трябва да говорим правилно и според ситуацията. Смятам, че... Май няма да съм ти много полезен тук. Но как да извадят навън седалките? Това е въпросът. Пак Шекспир. Схванахте ли? Тези седалки може да ни донесат доста. Изобщо не са зле. Смяташ ли, че може да вземем добра сума за тях? Дай мнение. На шофьорската седалка има подозрително кафяво петно. Станало е по време на катастрофата. Не казвай това. Ако използваме мокра кърпа, ще го изтрием. За какво говориш? За... Да не би... Кафявото? Шегуваш се. Да? Ще ти кажа. Не всички разбират хумора ти. Поне повечето.
Погледни двете дамаски там. Какво мислиш за тях? Далеч сме, да. Бен ще може да се наслади на малко японско изящество по механичната част. Какво мислиш, Франки? Харесва ли ти? Какво е? Мисля, че способства за издръжливостта на усукване на шасито. Какво? Усукването на шасито. Да, харесва ми. Красота. Това е автомобилна порнография. Интересно, впечатляващо, скучно, тъпо. Виж. Тази част? Другата. Виж това. Невероятно. Далеч ли сме? Да. Къде е? Близо до теб? Свалянето на капака съвпада с времето на пристигането на първия потенциален клиент за частите. Той, както Франки и Бен, има синя импреса. Аз съм Марк и съм от Барнехърст. Имам Subaru импреса от 2001. Търся част от тръба за турбо на цена около 20-25 паунда. Вижда ли нещо, ще ти грабна окото. Добре, но ми трябва точно определена част. Да. Трябва ми разширителния съд. Добре, какво ще кажеш за 45 паунда за двете? 45 звучи добре. Аз одобрявам. Тогава имаме сделка. Така е. Браво, направихме добра сделка. Очакваме ви пак. Това е първата продажба на Франки. Но някои никога не са доволни. Франки продаде нещо, което струва малко пари. Ако продължим на час по лъжичка, няма да спечелим. Аз работя доста. Но Бен ще съжалява за думите си, защото Франки е под пара. Седалки! Заповядай! Имаме в прекрасно състояние. Казвам се Джак. Искам да си купя седалки за моята импреса. Нова синя кола. Поредица. Давам по 150, но може да склоня и на 200. За 350 ще стане. Няма да се получи. Бред, не ми губи времето. Или беше Джак? Джак. Точно така. Това е Бред. Бред, изведи го навън и си поговорете добре. Не искам да идвате тук и да ми губите времето. Аз съм зет човек. Няма да дам повече от 200 паунда. Това не е благотворителност, не е игра. 200. Тук съм, за да правим бизнес. Дай ми 280 паунда и всичко ще си дойде на мястото. Остави това на място. Давам ти 250. 250? Значи вече вдигне на 250. Да. Искам да ги видя. Ето. Наслади им се. Все пак аз не се доверявам лесно. Мисля, че направихме много добра сделка. Честито, момчета, бъдете благословени. Продадени за 250 паунда. Хайде, Бред! Доволен съм от седалките. Франки направи добра сделка с мен, но и аз съм доволен от тази развръзка. Продажбите още са много далеч от Джордж и Шелдън. Те първо трябва да разглобят Евото. Те работят. Трябва да свалим капака. Започваме от предната част. Ще го свалим със скоростната кутия. Джордж и Шелдън вече имат план за действие. Да не се нараниш! Махни и тази тръба. Така ли? Да. Те са като добре смазана машина. Или не е точно? Внимавай! За сега всички са добре. Опитай се да не изпускаш повече неща. Моля те. Джордж продължава с демонтажа. Шелдън започва да търси клиенти за части. Да, приятел, имаме Evo 6 с интеркулер и двигател. Притежаваме и алуминиев капак. Това е общо взето. Това предлагаме ние. Подобно на всеки бизнес, продажбите на скрап вървят и по интернет. Ще пусна на сайта ни какво точно имаме за продан. Под напрежение нищо не работи добре. Всеки път, когато направя реклама на частите ни, тя стои по 10-15 минути.
Това не ме удовлетворява. Трябва да стои повече. Бих оценил помощта ви. Благодаря. Наистина. Първият ден е към края си и е по-успешен за екипа на Франки и Бен. Два екипа се борят един срещу друг за по-добра печалба от демонтирането на стари японски перформанс автомобили. Джордж и Шелдън платиха 2500 паунда за Mitsubishi Evolution от 1996, но до сега не са продали нищо. Франки и Бен похарчиха 3000 паунда за Subaru Impreza WRX и първия ден продадоха тръбата за турбото, разширителния съд и седалките. Но още са далеч от печалбите. Те преглеждат колата отдолу. Нещата се подреждат бързо. Отдолу е много чисто, нали, Бен? Това е истинска красота за мен. В Япония не хвърлят сол по улиците. Ако това беше британска кола, отдолу щеше да бъде пълно с ръждиво желязо и прекалено мръсно. Сега по-уверен ли си? Разбираш ли защо взехме тази кола? Има пари в нея. Франки вложи целия наличен капитал от 3000 паунда за автомобила. Най-много може да спечелят от турбото и скоростната кутия. Бен трябва да ги демонтира, но първо се налага да свали ауспуха, който пречи. Те може да спечелят, ако се потрудят. Добре. Не мога да го почувствам, още сме много далеч. Скоростният лост е откачен. Дръж здраво, готови. Да. Хайде така. Красота. Къде ще го сложим? Тук. Прилича на колян настава. Шелдън и Джордж също ще свалят двигателя си. Така. Готови. Да. Хайде. Гумите са свалени. Скоро Шелдън ще открие успеха там, където най-малко го е очаквал. Виж ги, красота. В мига, в който свалихме гумите, видях тези дискове. Мисля, че те спират доста добре. Ще спечелим от тях. Определено. За съжаление, Шелдън не е успял да намери купувачи за дисковите спирачки. Лошите новини не спират. Дали любителят Стив ще бъде първият купувач на Шелдън? Търся всякакви дребни елементи, които ще ми заздравят спирачките. Интересуваш ли се от долната рамка, долната траверса и U-образното окачване? Да. А главините? И от тях. Добре, всички тези части ще ти ги продам за около 300 паунда. Мислех да ти дам 160. Може да смъкна само до 250, иначе не става. 180. Искаш ли да купиш тези части? И имаш пари? Да. 200 паунда, имаме сделка. Добре. Да. Страхотно. Супер. Продадено за 200 паунда. Много съм доволен от цената. Мисля, че накрая всички останахме щастливи. В гаража на Бен и Франки, Бен е приключил с работата по свалянето на двигателя. Той го е поставил на стойки, защото моторът е прекалено тежък. Приятел, въгъл отпред. Разбрахте. Една нагоре. Добре. Хайде. Добре. Дай задната. Добре, разбрахте. Задръж надолу. Добре. Ти ще си очите, когато стигне на мястото, ще ми кажеш. Погледни това. Това вече е квадратно. Да, прилича на Apollo 17. Тъчдаун. Мисля, че направихме удара. Добре. Какъв е случаят? Само тези три. От всяка страна. Да. Извади ги. Шест отдолу. Добре. Преди момента на истината, Бен дава наставление. Франки, трябва да внимаваме. Това тежи доста много. Добре. Ще сваляме болтовете много внимателно. Ако стане някакъв проблем, ще трябва просто да се отместим. Много бързо. Няма да е хубаво да ни затисне.
Чувствам се като Том Круз. Но не приличаш на него. Ако се справим с тази задача, ще бъда доволен. Какви са шансовете? Ти се справи добре. Да. Мисля, че може да разглобим още една кола. О, не. Благодаря. Не, за вярване. Погледни това. Всичко е наред. Казвам ти. Аз съм просто в шок. Смятам, че се насладихме на работата си. Тук има доста пари за нас. Сега ти си на ход. Ти се справи перфектно. Благодаря. Не се притеснявай за пласирането на частите. Ще спечелим доста пари от тях. Супер. Франки не лъже. Докато почиват, успява да намери купувач за турбото и инжекторите. За 330 паунда ще ти ги продам и двете. Продажба за 330 паунда, докато обядваш. Това звучи добре. Продадено за 330 паунда. Има и още. Франки се преоблича и тръгва на път. Сутринта получих обаждане. Имаме клиенти от Дарби и от други места. Искат скоростната кутия, скоростния лост, двигателя. Мисля, че ще успеем да спечелим известна сума. Признавам си, че очаквам много добри постъпления. Смятам, че скоро ще бъдем напред с парите. Надявам се искрено, че това ще стане. Убеден съм. Ще продадем всичко. И Сузи е човекът за тях. Ние внасяме части от японски автомобили. Занимаваме се с продажби на японския пазар. Предлагаме части и елементи. Имаме клиент от Германия, който иска двигател и скоростна кутия. Може би ще успея да се договоря за цена в рамките на 2000 паунда. Нека се разберем. Да? Не искам днес да е празен ден. Дано пътуването ми не е било напразно. Въпреки че името ти е сред любимите ми, аз не съм тук за нищо. Ще се договорим за 3300 паунда. Мислех да ти дам към 1750. Не става. Ще ти предложа не по-малко от 2800. За по-малко пари ще си купиш цялата кола в Япония. Добре. Ще ти направя специална отстъпка, защото ми харесваш. Давам ти ги за 2400. Може да се постараеш още. Добре, 280. Свали 80-те за турбото и готово. Хайде. Добре, така да бъде. 2200. Имаме сделка. Благословена да си. Продадени за 2200 паунда. Ден трети. Това е последният ден за разглобяване. Шелдън и Джордж са под пара. Техният двигател на Evo 6 трябва да донесе много повече пари от двигател на Evo 4. Това е един безспорен факт. Проблемът е, че той е в купе на Evo 4. Затова бързо трябва да го свалят от колата. Джорджи, когато си готов? Готов ли си? Не съм бил по-подготвен. Пази главата. По-добре е да го свалиш с малко. С малко труд двигателят на Evo 6 е готов за пазара. Шелдън потегля на път. Имаме добри новини. Намерих купувач за двигателя ни. Проблемът е, че той не може да дойде и да го погледне, защото неговата кола е счупена. Май ще играем на сляпо. Как така не е двигател на Evo 6? Номерът на двигателя е там. Той прилича на този на Evo 4. Едно и също е. Има слаба част на дъното. Сигурен ли си? Напълно. Значи не си заинтересован? Не и от четвърка. Oh,
Когато купувахме колата, смятахме, че двигателят е от Evo 6. Продавачът също беше убеден в това и затова ни я даде за толкова пари. Все пак той се оказа добър човек и след като стана ясно, че моторът е четворка, ни върна 300 паунда. Факт е обаче, че ние не разполагаме с мотор на Evo 6, а с двигател от Evo 4. Това предлагаме на пазара и трябва да действаме с това. Колата е разглобена и трябва да я продадем. Просто се налага. Нямаме друг избор. Това е положението. Ало? Шелдън се обажда. Имам стопове и ауспуси. Доста съм гъвкав. Това е безспорно. Джордж трябва да довърши разглобяването на колата. Не съм видял двигателя в движение. Аз съм Шелдън и продавам части на Evolution. Добре, какво предлагаш? Имаш добро виждане за нещата. Мисля, че ще стане. Шелдън и Джордж са под стрес. Вече се изморих. Импресата на Франки и Бен е напълно разглобена. Така Бен ще има малко свободно време. Франки ще продаде части на любители на дрифтовете. Мисля, че не знае какво е това. Дрифтът е елемент от моторните спортове, при който твоята главна цел е да плъзгаш задницата на своя автомобил на всеки един завой. Впечатляващо е. Диференциалът е много важен в такива моменти. А Франки и Бен разполагат с такъв от импресата. Диференциалът превръща и пренася мощността от двигателя към задвижващите колела. Когато едното колело се завърти, ти може да загубиш влаченето. Няма мощ, която да отиде в другото колело. Мощността минава през по-малкото съпротивление. Франки трябва да продаде част, която осигурява двете задвижващи колела да имат мощност през цялото време. При дрифта се получава голям спектакъл. Дано самият Франки не се превърне в спектакъл. Погледнете това! Тези момчета не се шегуват. Това е място за професионалисти, нали? Да, прав си. Виж, така и така съм дошъл. Ще ти кажа за какво съм тук. Слушай ме. Добре. 250. 250? Няма начин. Предлагам ти 180. Така няма да се получи. Мисля, че така е честно. Ще ти направя отстъпка и ще сваля на 225. За 200 имаме сделка. Чакай да си помисля. Трябва ми малко време. Добре, за цената имаме сделка. Отлично. Бог да те благослови. Продадено за 200. Диференциалът на импресата вече си има нов дом. Но Франки забрави къде е неговият дом. Не знам къде е Франки. Трябваше вече да се е върнал. Може пък да е в задръстване. Тук има проблем. Запалихме се. Не виждам нищо, не мога да дишам. По дяволите. Някои хора просто никога няма да пораснат. Трите дни, с които разполагаха екипите за разглобяването на колите, изтекоха. Франки и Бен успяха да продадат най-ценните части от тяхното металически синьо Subaru Impreza. А това означава, че сега Франки ще може да си вземе малко въздух. Добре, изпрати ми подробностите и ще се уточним допълнително. Мисля, че ще свършим работата. Джордж и Шелдън имат още работа. Трябва да продадат своя двигател Evo 6. Извинявайте, Evo 4. Простете за грешката. За радост на Шелдън се обажда Греем от Есекс. Той има желание да си купи някои части от колата им. Днес ли ги искаш? Да. Струва 250. Става. Така ли? Ще ги взема. Имаме сделка, супер. Продадено за 250. Има купувач за скоростната кутия,
и еднодисковия съединител. Добре, ако ги искаш днес, струват 600. Ако дадеш и съединителя? Дори ще добавя цилиндъра. Става. Доволен ли си? Продадено за 600. Остава да продадат двигателя и още някой елемент. Шелдън е готов да тръгне на път, когато получава едно ново съобщение. Получих поща от теб, дано не звъня късно. Човек, който пише от Америка, е разбрал, че продаваме части. Може да купи нещо. Да стискаме палци. Това е нашия шанс. Дано да купи. Значи ти казваш, че искаш двигателя, елементите, спирачките, окачването, ауспуха и стоповете за 1500 паунда. Това може да е последният ни шанс. Ами ако няма други? Ще направя списък и ще ти се обадя скоро. Изчакай момент. Очакваме нещо по-добро, но това са все пак 1500 паунда. Можеше да бъде много по-зле от това. Продадено за 1500 паунда. Какъв обрат на нещата? Шелдън и Джордж успяха да продадат в последните часове от срока целия си автомобил. За съжаление, Субарото на Бени и Шелдън ще трябва да отиде само за скрап. Един тон метал за скрап струва 150 паунда. Теглото от тези 440 кг ще им донесе нови 66 паунда. От скрап 66 паунда. Сега от значение е само колко е изкарал всеки екип. Добре, момчета, дойде денят на страшния съд. Време е да разберем. Добре, сега ще ти кажа. Погледни. Продадохме всичко. Остана ни радиото. Има разлика между това да ти остане радиото и това да продадеш всичко, нали? Не става въпрос за това какво е останало, а колко сме спечелили. Колата ни струваше 2500. Продадохме части за 3,65. Нашата печалба е 565 паунда. Печалба 565 паунда. Купуването на Ево без турбо носеше голям риск. После се оказа, че двигателят, който мислиха, че е шестица, е от четворка. Планът на Джордж и Шелдън претърпя голям крах. Все пак продажбата на скоростната кутия и седалките им донесе нещо. Това беше една добра сделка. Обаждането на американеца в последните минути ги изведе на печалба. Дали е достатъчно за победата? Ние изхарчихме всички 3000 паунда. Продадохме частите за 4161 паунда. Печалбата ни е 1000, не. 1160, не. 1161 паунда. 1161 паунда сме напред. Печалба 1161 паунда. Бързата работа на Бен позволи на Франки да пътува и да пласира частите. Успешно беше продадено турбото и инжекторите. По интернет продадоха вратите, предната броня, радиатора и ауспуха. Съумяха да продадат всички важни части. Така че Франки и Бен излизат победители от цялата надпревара. Мисля, че причината да не победим е в Шелдън. От началото казах, че трябва кола с турбо. Не всеки път, когато отидеш за риба, хващаш. Няма как. Ако Франки започне да ме слуша по-често, ще запишем още доста победи. Това е факт. Да, аз не харесвах старата им преса, но той се оказа прав. Е, все пак, моля, да не му казвате. Частите на старите коли на двата екипа вдъхват живот на някои нови автомобили. Немският купувач на Сузи е променил мнението си. В резултат, моторът и скоростната кутия пътуват към Финландия. Седалките на Франки и Бен вече са в нова кола. Пак синя импреса. В Есекс, Греем постави седалките на Евото в своя Nissan Stegea и ги харесва. Обичам хубавия край.
Преводач Борислав Григоров. Филма озвучиха артистите Ева Демирева, Росен Плосков, Красимир Куцупаров. Тон режисьор Стамен Янев. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиалинк.